Продължаваме с страхотните срещи, които сме предвидили днес. Тази е с една наистина силна жена. Жена, която наистина много хора, поколения българи, обичат заради музиката и заради песните, заради духа й. Николина Чакърдъкова ни приема на гости. Да, и мисля, че ще видим всеки момент. Екатерина Николова е при нея пред дома и доколкото успявам да видя от тук. Кате, ти си. Честит празник! Честит празник, колеги, Христос Воскресе. В дома сме на Николина Чакърдъкова. Това всъщност е нейната градина. Днес на първия ден от Великден тя ни посреща тук, за да ни покаже нейното семейство, нейните домашно приготвени гозби. Само да кажем, колегите ви обявиха като една силна и борбена жена, да кажем, че вие в момента сте дори в турне и в малкото време, в което сте свободна, идвате тук да готвите и да посрещате семейството си. Това е вашия дом. Първо се радваме, че ни посрещате в него. Какво е за вас вашия дом и днешният ден Великден всъщност? Най-напред Христос Воскресе, мили мои сънародници. След това добре дошли в моя дом. Добре дошли в най-светлия християнски празник. Имаме късмета, че днес всички сме тук. Аз се радвам на тези празници, защото цялото ми семейство се събира. Това е повод да се видим, да се съберем кой откъде пътува. А що се отнася до това, тук в нашия край казваме оправна жена. Наистина е възможно. Не силна, оправна. И силна, и оправна. В момента сме в едно голямо турне, но специално за Великден. Това са двата празника, Великден и Коледа. Без значение кой къде се намира по света, ние трябва да се съберем вкъщи. Това е вашия двор, вашата градина, която вие харесвате. Тук релаксирате всъщност, почивате. Да, това е моето скромно дворче. Извинявам се, че все още не е цветнато. Тук лятото е пълно с цветя, но както казах, сега съм в турне и нямах физическата възможност да посея цветята. Тук наистина става една малка райска градина. Обичам да си стоя вкъщи, защото всичко това съм го направила сама заедно с моето семейство. Наемам си един майстор и започвам камъче по камъче, цвете по цвете да си редя. Обичам да си стоя вкъщи. Цветята не са на лице, защото не сте имали време, обаче пък мирише на агнешко, така че явно с готвенето всичко е наред. Да отидем да в кухнята да видим какво приготвите. Какво готвите днес за празника, по традиция, какво правите? Всъщност аз предполагам и съм убедена, че във всяка къща мирише така. Нашите зрители дори да не могат да усетят аромата в техните домове, мирише на агнешко, на сготвено. Още сигурно не е готово, въпреки че съм станала рано да го сложа. Това ми е работната кухня. Искам да кажа, че имам няколко кухни, но това ми е работната кухня, където когато има много гости, тогава аз готвя тук, защото се готви за доста хора. Айде сега да видим до къде сме стигнали с агнешкото. По аромат горе-долу, може би е почти готово. Аромат е готово. Между другото, не готвя така с копринени ризи. Сега за вашия ефир и за нашите зрители имам си специална пристилка, искам да покажа. Това ми е от децата от Америка. Друго не ми купуват, само пристилки и готварски книги. Американска пристилка за българските празни. А сега можем да видим, това е първата порция агнешко. Домашно ли е агнешко? Да, домашно е агнешкото. Имам приятел, който отглежда. И така той си знае, че като си дойде, първо казва на певицата колко агне да й докарам. Така че това е първата партида. Цял ден днес ще се готви. И е вкусно. Да, и добре изглежда. И добре изглежда. Много сърма ще има ли? Ще има, но няма как до вечера всичко ще бъде готово. Затова съм почнала отрано. От 6 часа, първа тава, втора тава и така нататък. Защото утре очаквам около 15 човека гости, но днес ще си бъда само с семейството. Много ще ги покажем и тях, само да приберем месото вътре, добре, да не ни се карат после гостите, че заради нас. Сега ще го оставиме. И така да ви поканя. Заповядайте. Докато се придвижиме до вашето семейство, вие сега ще ни представите кой е там на масата, да ми кажете колко е близък до сърцето ви този празник Великден и защо? Този празник е много хубав, защото човек трябва да е осъзнава, че трябва да е благодарен за много неща, които е постигнал в живота, за това, че е жив, за това, че е здрав. Да бъдем малко по-смирени, ако можем да даваме, без да го мислим дали ще се върне обратно, дали ще получиш нещо. Така че пак ще кажа, Великден и Коледа са
двата празника за равносметка. За равносметка как протича живота ни, дали сме пълноценни, освен за себе си и за повече хора. Така че точно тези празници за мен са много святи. И най-накрая и не на последно място, че се събираме всички. Къде сме сега? Кое помещение? Пак любимо ваше помещение? Да, това е мястото, където се събираме с мои приятели, с доста гости, защото вече и самото наше семейство е доста голямо. Виждаме, да ни ги представите. Да, ще ви ги представя. Този стол е за моята свекърва, но тя вече е така доста възрастна и затова за сега до вечера тя ще слезе. Телевизора в момента ни гледа. Това е синът ми Васко. Това е неговата чаровна съпруга, нашата снаха, която е отскоро за първи път е на този празник заедно с нас, Лорчето. Това е дъщеря ми Мария и съпругът ми Димитър и аз Николина Чакърдъкова. Да кажем нещо за съпругът ви Димитър, защото се пошегувахте преди, че е хубаво да го покажем. Той рядко се показва, за да не си мислят хората, че той тя е разведена или вдовица. Винаги зад кадър, да, определено. Но... Това сега да си я заплюете, да кажете, има си мъж, тая жена не е сама. Да, ето пред зрителите на цяла България да казвам, че това е съпругата ми, всички сме заедно. Защо толкова бягате от камерата? Нямам този навик. Притеснявам се много. Защото вече се притесни. Разбира се, това, което си говорихме, ние хората на изкуството наистина сме свикнали пред камера, непрекъснато да говорим, даже имам проблем, че си водя монолог. Разбирам хората, които не искат да бъдат пред камера, но днес за вашите зрители, за нова телевизия, за предаването Събуди се, той направи и невъзможното да бъде тук до нас. Да. Отложих пътуване, за да присъства на предаване. И яйце си взел червено, дай да видим. Дали ще излезеш ти най-силния в къщата? Първо ти. Аз ли? Да. Елей. Твоето се щупи. Победител? Аз съм. А снахата? Продължаваме ли? Добре. Нищо ми е бияч. А, не. Ами, сега така ли го играем? Така. Добре. Моето е. Айде, маме, ние с тебе. Айде, ние сме си комбина в нашата да, къща. Винаги. Най-работните, най-заетите. Не, така. Нищо. Как беше от тук насетне, давам ти да ме биеш. Така че полага ти се. Май си не, да. В къщата, я да видим във вашата къща. Новата. Аз едното ми е счупено. Чакай това друга задницата, да. Нали? Не, така. Трябва да ще вземеш друго. Опа! То се знае. Ли си кой е шефа? Васко, кой победи тук при вас? Лорчето победи, да. Аз победих майка, но Лорчето победи мен. Вие специално дойдохте за празника тук. Какво е за вас Великден? Какво най-много ти харесва от това, което приготвя майка ти за този празник? Като храна ли какво най-много ми харесва? Като храна, като всичко. Кое те кара да се връщаш при нея в този дом? Ами... Този празник го свързваме точно с това, че имаме, нали, той не става въпрос само за времето, просто че имаме възможността да се върнем. Връщаме се тук, събираме се всички заедно, празнуваме самия празник и той е изключително свят от гледна точка, че Исус възкръсва, той е изкупил нашите грехове. Така че ние се събираме всяка година, всеки Великден празнуваме заедно, споделяме си. Това е, понеже вече всеки е във възраст, в която си има своите ангажименти, всеки е по своя път и са наистина тези празници, които ни дават възможност отново да сме заедно, отново да си поговорим, отново да си разкажем, да се видиме, а не само по телефона. Искаш да добавиш нещо и ти? Този празник е изключително важен за вас и защо вярата, тъй като всички гоблени, доколкото знам, майка ви ги е направила и с такива религиозни мотиви. Да, аз вярата основно е свързвам с това човек да може да помага. Миналата година, тази година нямах възможност, но миналата година за Великден организирах благотворителна кампания, чрез която успях да помогна, нали, заедно с моите съграждани, благодарение на тях най-вече, понеже се включиха на 130 възрастни човека в неравностойно положение и така нататък. И просто... Празниците като Великден, като Коледа ги свързвам наистина с това нещо да се помогне на някой, да направим
деня на някой човек по-добър, да помогнем наистина, защото в крайна сметка всеки е много забързан в ежедневието си и не остава време да помагаме и да се огледаме около нас какво е. Просто, за съжаление, така стоят нещата, но аз вярвам, че хората, когато искат и особено по празници, винаги си отварят душите, винаги помагат, винаги дават повече любов, добрина, помощ и всичко. И затова е толкова важен за мен този празник, защото се, освен че се събираме с цялото семейство, всеки по-отделно помага и на някой друг. Сега да помоли нашата домакиня да пожелая нещо, освен че вие сте домакин тук, на вашите гости и на нашите зрители. Какво може да си пожелаем на днешния празник? Какво си пожелавате за вашето семейство и за зрителите, които ни гледат? На днешния хубав празник аз винаги това пожелавам, да бъдем живи и здрави. Дано Господ, защото днес е такъв деня, да бъде по-милостив към нас, да ни помага. Но има и една друга приказка, че Господ дава, но в кошара не вкарва. Така че ние всички трябва наистина да се опитаме, въпреки трудното време, да бъдем по-добри, да бъдем, да живеем понякога и с болката на другите, да се научим да се радваме за успехите на другите. Така че преди всичко да сме живи и здрави, да бъдем малко по-смирени, да осъзнаем и да се върнем във времето назад. И това в това комерциално време малко да поспрем, защото в крайна сметка какво е нужно на човек? Какво му е нужно, за да живее, да бъде щастлив? Трябва да се радваме и на малките неща. Аз в това съм убедена. Както днес аз се радвам, че сме тук с цялото си семейство. Добре, благодаря ви за гостоприемството. Светли празници ви желая. Това е всичко за сега от дома на Николина Чукардъкова. Тук със сигурност празненствата ще продължат и днес, и утре с приятели. Екатерина Николова от този дом, който наистина има уникална атмосфера и дух, така че ние изпращаме най-искрените си пожелания да са здрави и цялото семейство да са щастливи, да са заедно и повече да стават. Също така.